Левски победи Кайрат с 1-0 и е само на крачка от плейофите в Шампионска лига, където ще ги очаква гръцкия АЕК Атина. Техният отбор е оценен на 86 милиона евро, което е почти 3 пъти повече от този на Левски. А през последните години АЕК се утвърди като един от водещите клубове в Гърция. А след откриване на новия им стадион и сериозните инвестиции към тях, целта им не е просто борба за титлата, а е редовно участие в европейските турнири. Играят агресивен, атакуващ футбол с висока преса. Отборът разчита на бързи крила и на технични халфове. През последните няколко години състава на този отбор е комбинация от опитни международни футболисти, както и млади гръцки таланти. И сега ще си поговорим кои са най-познатите имена от там. Лука Йович, централен нападател с опит в Реал Мадрид, Айнтхарт, Франкфурт и Милан. Томас Тракоша, надежден вратар с богат опит, Домагой Вида, хърватската легенда в защитата и лидер на отбора. Абе, с една дума, на Левски няма да им е лесно и то със сигурност. Но все пак, нека първо да си досвършат работата с Кайрат, после да мислят за АЕК Атина. А ти влез в нашата безплатна телеграм група, линк към която има в нашото био, за да може ние да вършим работата в футболните анализи вместо теб.